връщаме се в студиото на Бизнес Дели за втората част на днешното издание на предаването. Продължаваме обхода на темата, свързана с местните избори. Една тема, която определено е много ключова, тъй като, както се коментираше многократно и преди самите избори, това са, може би, най-важните избори за държавата. Местните избори, които определят местните управници, които, разбира се, имат пряко отношение към най-дребните детайли, свързани с нашия живот. По темата тук Димитър Джангозов от Института за дясна политика и Емил Вълков от дясната платформа Консерватор. Здравейте, Пашо. Здравейте. Здравей. Като за начало, вашите впечатления. Много се изговори, много продължава да се говори, тъй като на много места, включително в трите най-големи града, има балотажи, които следват след броени дни. Но продължава, разбира се, така, анализът най-вече на първия тур, който до голяма степен даде, може би, по-ясна картина, всъщност, къде е, каква е тенденцията. Вашите впечатления и всъщност, кое беше есенцията, кое беше най-интересното от тези избори? Естествено, пълноценен анализ ще може да се направи чак след като мине и втория тур на изборите тази неделя, но според мен очакванията за големи разтърсващи промени, които много от анализаторите предричаха тази година, не се реализираха. Видяхме всъщност така мобилизация на ядрата, както винаги. Видяхме затвърждаване всъщност в голяма степен на подкрепата на партиите в дясното пространство. И опозиционните сили отново се явиха неспособни да предложат реална ефективна алтернатива, като изключим, разбира се, в някаква степен факта, че има балотажи тази неделя, все пак е показател. Да, включително и за София. Включително и за София, да. Нямаше от много време. Където реално виждаме левицата в лицето на Майя Манолова така успя да се мобилизира така, както не е успявала от много отдавна. Така че това е, може би, едно от по-интересните неща. Манолова е дигнала значително резултата, който БСП традиционно имат в София. Да, привличайки и странични безспорно, гласове. Да. Ще разбереме в неделя. Аз не мисля, че те ще успеят да надскочат много това, което постигнаха към този момент, защото просто разсъждавайки върху предишните години и предишните местни избори, ние виждаме докъде стигат в общи линии левите кандидати. И според мен този потенциал вече е реализиран още сега тази неделя. Тоест не мисля, че Манолова ще надскочи себе си. Но е любопитно явление, като за София конкретно. Димитър Джангозов. Моят коментар е, че местните избори са най-трудните за определяне кой е спечелил и кой е загубил, защото при тях имаме твърде много показатели. Имаме кметове на общини, на областни градове, общински съветници, кметове на райони. За някои самото ходене на балотаж, както виждаме сега между първи и втори тур, е победа. И действително то показва известна... Да, те вече успяха някои да обявят победа на база на това, което се случи. Има и още по-голямо объркване от това, че някои кандидати, които са независими, всъщност са подкрепени от една или друга голяма партия и не са особено независими, но в едни анализи ги считат за определената партия, в други не, както им отърва. Според мен тези избори затвърдиха две неща. Първото е, че големите партии се утвърждават като цяло за страната, говоря, по-висок резултат. ГЕРБ печели повече общински съветници от миналите избори, когато бяха повече от по-миналите и повече от по-по-миналите. Сега има 1800 и нещо, а през 2007 имаше под 1000. На първи тур ГЕРБ взима, мисля, че 80 или 90 общини, в зависимост как се броят, от 160 взети още на първи тур. Миналия път бяха в пъти по-малко. При БСП също имаме известен възход нагоре, но това се дължи според мен на нормализация на техния... А през 2015 година те още бяха много слаби. Шок, свързан с Орешарски. Наблюдаваме интрига на места, като, например, София, където има балотаж. Там действително не е напълно сигурно според повечето хора, кой ще стане кмет, но от друга страна Общинския съвет, където също имаше интрига, ще бъде с десни партии ГЕРБ, СДС и ВМРО. Други градове, където има балотаж, според мен той ще е по-скоро козметичен, като например Варна, където Иван Портних там, кандидат... До последно не се знаеше дали ще има балотаж. Да, т.е. 49%, следващия кандидат на БСП, доколкото те го припознават, Костадинов, е с 15%, а днес мисля, че БСП се отказаха да го подкрепят, защото имат конфликт там.
И в крайна сметка аз смятам, че нищо радикално не стана с тези избори. За пореден път едни и същи интелектуалци, коментатори и така нататък, които и в референдума в Трън видяха някаква революция, видяха опит сега за съдебна реформа, за сваляне на Гешев, прекратиха си кампанията. Да, и тази тема навлезе в изборите, което беше малко странно. Да, защото госпожа Манолова, това не е на гражданска позиция, разбира се, да подкрепи протестите срещу прокурор Гешев, но не виждам с какво местната власт има отношение към Висшия съдебен съвет или към съдебна реформа. Да, тя може би коментира от нейната позиция на гражданин. Да, тя често изтъква. Разбира се. Много от нас са граждани. Казвате какво видяхме на тези избори, какво не видяхме? Изобщо и по време на цялата кампания, не само в деня на вот. Със сигурност не видяхме сериозен разговор отвъд битовите аспекти на местната власт, да го кажем по този начин. Доста меко изразяване. Всъщност това е изключително важен разговор, който мина изцяло под радара за това по какъв начин, на базата на какви принципи ние виждаме управлението на споделените ни ресурси. И този разговор в голяма степен отсъстваше. И критиката тук преди всичко следва да бъде отнесена към опозиционните сили. Не за друго, защото те би трябвало да изведат напред реални конкурентни послания. А те са абсолютно неспособни, очевидно, така го виждаме. На база резултатите? Не просто на база резултати, на база риторика дори. Според мен, ако риториката беше малко по-различни, резултатите щяха да бъдат малко по-различни, защото като че ли те не положиха усилия реално да убеждават избирателите за това какви принципи всъщност те смятат да защитават. Например, местни избори, доминирани от теми за, както стана дума, за избора на нов главен прокурор, да, което е абсолютно нелепо и няма никаква връзка с местната власт. Това е само един пример. Няма смисъл да влизаме... Няма връзки с изпълнителната в интерес на истината, което също се изтъкваше взаимовръзка. И тази неспособност да формулира ясни послания, всъщност отвори поне в София един много любопитен прозорец. Този на кандидата Борис Бонев. Да. Който представи една добре написана програма, с която аз съм категорично несъгласен, но трябва да отбележим, че е добре написана програма. Безспорно. И успя някак си, макар че и неговата програма беше предимно в битовите аспекти на управлението на местната власт, някак си успя все пак да говори може би е по-конкретно, по-разбираем, по-просичък език, който всъщност е свързан с някакви проблеми, които може би трябва да се решат според... И резултата му е действително впечатляващ. Резултата му е безспорно впечатляващ. Това е исторически резултат. Той не е голям резултат сам по себе си, но исторически смисъл такъв. За първи път самостоятелен кандидат през инициативен комитет постига първо изобщо влизане в общинския съвет. Да. Второ, двуцифрена процентна подкрепа. Нали, това, 40 хиляди гласа. 47, почти 48 хиляди гласа. Това е сравнимо с резултата на три десни в кавички. Много е спорно вече кой какъв е там. Да, в... Десни, да ги десни партии, градски, които имат самочувствието, че те са десницата в София поне. Нали? И практически един сам човек с една много скромна кампания. Той според мен е градската левица с оглед на посланията му, но и в това няма нищо лошо, разбира се, но те го припознаха като свой човек. Имаше драма даже през последните няколко месеца за това какво ще се случи, как ще се случи. И той постигна техния резултат практически, разлика от няколко хиляди гласа. Свой човек, ама сега не е точно така. Ами не е точно така и между другото, ако се погледне назад, ще се види, че практически партиите от Демократична България са постигнали своя резултат в София. Тоест резултата на Бонев трябва да се мисли точно откъде е дошъл, как е дошъл, може би е активирал нови хора. Това е интересното явление от тези избори. Всъщност резултатите, ако използваме за база, да кажем, реформаторския блок от преди 4 години, резултата сега на Демократична България е сходен. Тоест, даже е по-голям. От преди на местните избори 2015-та те имаха около 40 000 гласа, сега имат към 54.
Това е, тоест имат градация. Да, но според мен е, сравнението между тези два избора, макар и повечето политолози и социолози да обичат да казват, ние трябва да сравняваме само избори с избори, не е съвсем коректно, защото тези избиратели, като говорим само за София, ние виждаме резултатите какви са в София. Виждаме как те се променят с времето и можем спокойно да говорим за потенциал, това, което те могат да постигнат максимално при пълна мобилизация и среден резултат във времето. И те се виждат, че всъщност се повтарят на избори, каквито и да са тия избори. Всъщност в София винаги тази общност е изключително мотивирана и организирана и те си постигат горе-долу едни и същи резултати, на независимо какви са тия избори. И това са те. Митко Джангоза, да. Извинявам се. Така. Не. Борис Пълнев, според няколко социологически проучвания, неговите господаватели не бяха така наречената градска либерална общност, да я наречем. Мнозинството от нея, мисля, че на 70% бяха хора, които по принцип не гласуват за нито една от трите партии. Този път са решили да гласуват. Да. И, впрочем, това беше едно от нещата, които много хора мислиха, че той е припознат единствено от онези по-либерални, по-граждански активни, предимно млади хора. Действително, 18 до 30 годишните в София най-много гласуваха за него, повече от ГЕРБ, но аз съм видял до този момент много хора, включително и по-възрастни, включително и такива, които категорично не са градски, либерални и така нататък, и казват, той е много подготвен млад човек, работи действително за София. И смятам, че пред него в момента дори е плюс това, че влиза сам като общински съветник, а не с 7-8 други съветника, както щеше да бъде, ако беше част от партия, защото неговият образ е на, да го наречем, Давид срещу Голиат, сам човек срещу системата. От друга страна, партиите на статуквото, образа им е на онези, които са стабилни, градят и не трябва да парат от вас, за да не дойдат, дали ще комунистите, дали ще е някой друг. И смятам, че ако Борис Бонев проиграе достатъчно добре своите карти в Общинския съвет, предлага експертни решения и не приема партийни предложения, като например, както се говореше, че една лява партия му е предлагала да е председател на Общинския съвет, в нито пък една лява кандидатка за кмет да му предлага да е заместник кмет, ако той не ги приеме тези неща, смятам, че ще има потенциал за следващите избори и за фондацията към Спаси София, която е Спаси България. Тоест, конкретно за местната власт, смятам, че той има потенциал много да расте. Да. По отношение на лявото и дясното, връща ли се този разговор? И защо има ли смисъл от този разговор ляво-дясно и това противопоставяне, когато говорим за местни избори и говорим за дупки, тротуари, пътища и така нататък? Кое е дясното и кое е лявото и защо необходим ли е този разговор? Бих казал, че винаги ляво и дясно присъства на масата, защото по правило има много хора, които обещават какво ли не. Детски градини за всички, обещават да се оправят всички тротуари и улици веднага. Едни чисто популистски обещания, на които сме се наслушали и които са пример, да кажем, за прекомерен етатизъм. От друга страна, ако излезеш и кажеш, че искаш да държиш бюджета в едни по-стабилни граници, да не правиш излишни дефицити, да засилваш публично-частните партньорства, това не звучи толкова апетитно на хората. По никакъв начин. Да, изобщо. Въобще. И затова, за съжаление, виждаме прекомерен етатизъм, поне на думи от повечето кандидати, което би го приличил дори на купуване на гласове, защото някои хора сочат махалите и казват, че това е купуване на гласове. Факт, когато ти дадат 50 лева и гласуваше купуване на глас, но когато ти обещаят безплатни неща на калпак без смисъл от тях, това пак е купуване на гласове. Това по-скоро е, може би, такава и лична отговорност. Да. Да се довериш на тези, на тези неща, които ти се предоставят. Емо. Ами, този разговор за дясното и лявото в България на местни избори като че ли се губи, защото отново е вкаран в този битов елемент, който по-елитарните формации го обръщат на технократски разговор. Да. Един вид, ние сега ще решим тук всички проблеми, като приложиме някакви невероятни чудеса, които се правят в Сингапур, примерно, или някакви такива предложения. От някъде от чужбина. Да. Но практически това, самата техника на това как администрираш общината, няма никакво отношение към това какво правиш с нея. Ето този е същинския разговор, който, за съжаление,
не чуваме достатъчно. Отделни кандидати говорят за такива неща. За радост, много кандидати за Общински съвет положиха огромни усилия да се говорят за това, но до някъде разбираемо, кандидатите за кметове, поради необходимостта да апелират към максимално широк брой избиратели, Си спестиха голяма част от тия теми на разговор. Голяма част. Но не бяха и поставени в необходимост да го правят обаче, за което отговорност има цялата ни политическа класа към момента. И може би самите граждани също, които явно не търсят точно този разговор, да, на този етап. Да, и вече отивайки към журналистите, те пък също не усещат необходимост, да, може би, да, за да. Тези въпроси, по проста причина, че това не е интересно на никого. Не се получават добри заглавия, просто. Няма как. Вървим към финал. Ще се промени ли като цяло картината политическата на база на тези избори? Защото наистина в някои градове има промяна. ГЕРБ държеше почти всички областни градове. Сега има известно отстъпление на някои места. Това нещо би ли могло да разклати картината и всъщност големия въпрос, който беше задаван многократно в рамките на този мандат на парламента, всъщност това правителство ще издържи ли? Категорично. Не виждам никакви основания за разклащане на правителството или на парламента. Това са спекулации, които лявото винаги го... Да. Винаги било БСП конкретно, нали? Казва, ние сега тук на изборите ще направим някакви чудеса, които всеки път не се случват. Но това е част от тяхната риторика. Те имат нужда от това, за да мобилизират избирателите си. Но практически това увисва във въздуха и се доказва няколкократно вече. Няма основания за такива промени. Нещо повече, не просто няма основания чисто политически, но и няма и технически причини за това. Правителството и без това вече е на 2/3 от своя мандат. И според мен доверието, което се оказва на десните кандидати в момента на местните избори, показва, че всъщност има като цяло доверие към тези политически партии, да. Които управляват страната. Тоест, не бива да мислим, че ще случи нещо радикално различно следващата година и половина. Митко Джингозов, финал. Смятам, че няма основания за предсрочни избори и причината в това е, че действително партиите на статуквото, най-вече управляващите, затвърждават или увеличават своите позиции, макар и да има по места определено отстъпление. Да, тези данни с общинските съветници, да. Които ти цитира, са да. Може би най-ясния пример. Да, защото там мажоритарният елемент е най-малък и партийният най-голям. Смятам, че ситуацията в София няма нищо общо с тази в Истанбул, където беше над 80% избирателна активност и в Будапеща, където беше много висока. Тук едва 30% и нещо излязоха да гласуват за кмет. И няма тази антисистемна вълна, която да иска да измете статуквото. Не, че там като имаше стана нещо. Така е. Една дума, просто няма изразително такава антисистемна... Да, може би е има, да. Кой не, точно? Имам предвид, че не е имало хората, които да изразят. Емил Вълков и Димитър Джангозов, това е финал на тази част на Бизнес Дейли. Продължаваме след новините по телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега.